Айде. Айде, момчета. В анкетата за футболиста номер 1 на Дунав, между феновите, ти беше спечелил най-много точки и тази награда е специално за тебе. Благодарим ти. Благодаря и аз. Имам и още една. Благодаря. Дръпни са. Уникално. Надявам се, че познаваш се, нали? Много се постарах. Уникална награда. Благодаря. Успех. Успех. Йо, Дунав. Браво, супер. Благодаря много, трогнат се. Отбора на Дунав Русе започва предстоящата подготовка за втория дял на шампионата. Започваме с от днескашна дата 22 футболиста плюс 3 вратари. Новите футболисти, които на 100% за в момента остават в отбора, са Диан Димов, Илия Мунин, Свилен Щерев и Николай Минков. Имаме в момента 6 футболиста, които са на проби. Точно имената не мога да ви кажа, като постове единия десен бек, другия е ляво крило, третия човек е зад нападателя. Николай Минков е тук при нас, но в момента иска първо да говори с президента да се разбра за някакви лични условия, след това ще започне тренировъчен процес. В събота чакаме едно сигурно упълнение, но не искам да споменаваме една. Нека първо да се случат работа да пристигне, да видим всичко е наред и вече ще разберете името му. За Минков Щерев няколко дни. Свилен Щерев е юноша на Ботев Пловдив, на Лок Пловдив, ще излежа точно. Аз го привлякох, когато бях в Ботев Гълъбово. Имаше интерес от арменски отбор към Свилен Щерев, но така направих, чух с футболиста, разбрах какви са условията в Армения и предпочетох да дойде тук да говоря с президента, се разбира за неговите лични условия и мисля, че работа се получиха. Не мисля, че се получиха, получиха се. Добър футболист, на постта играе дясно крило или зад нападателя. За 7 мача ни вкара 5 гола. Виждам в него доста футбол и съм убеден, че ни свърши работата, която трябва да постигне с отбора. За Минков ли говорим? Да. Беше последно в Черно море. Млад футболист на 21 години. Също мисля, че футболист, който ни свърши работата и така с възрастта, в която е, мисля, че има още какво да покаже и мисля, че в нашия отбор ще доразви повече и нашия отбор ще бъде тръм пред евентуално следващи отбори. Позиция? Ляво крило и зад нападателя. Разделихме с Преслав Петров. Преслав Петров, Бранимир Костадинов, доколкото за днеска трябва да разтрогне. Тримата бразилците се тренаха преди време още, когато ме назначиха за старши тренер на отбора. За Бождар вас, доколкото знам, искам да попитате. Мисля, че на 90% няма стане в отбора. Доколкото разбрах, има интерес към него от отбора на Арда Кърджаля. Тие преговори са вървели доста отдавна, аз не го знаех това нещо, явно той самичък го знаел. Така че някакво да коментирам тази тема повече. Мисля, че главата му вече в Кърджаля. С чужденци ще има ли напроби евентуално договорене? Да, аз ви казах, в момента има 3-4 чужденци на пости, от които имаме нужда. Забравих да, т.е. пропуснах Милен Керкарине при нас на проби, една седмица ще бъде на проби. Той е бивш футболист на ЦСКА 1948. Искам да го погледна това момче, да видим ляв бек точно така. Дано да се случат работи с него, но всичко зависи от него. Вижте, доста приказки се изписаха, кой чул, кой не дочул. Аз затова не искам да коментирам такива работи. Най-добре е, когато дойдат футболистите, видим кой какво, що, как се казва, къде е играл, на какъв пост играе, когато дойдат. И мисля, че с всеки един от вас комуникирам и ще ви дам най-правилно мнение и решение. Така че тези футболисти в момента, доколкото знам, са били предложени на отборът на Астра Джурджо. Точно не съм запознат с кой откъде е, май един е мароканец. Нямат нищо общо с отбора на Астра Джурджо. Това е абсолютно неправилно и несериозно. Не знам. Нормално е, като се тръгне една приказка и вече всичко става. Това е за сега. Подготовката как ще върви?
Подготовката ще върви с пълна пара. Моята цел като треньор на отбора е, аз казах, определено ще видим нов Дунав. Това ще бъде един нов Дунав. Не беше точно момента и времето да го направим, да направим тези резки промени. Тези промени се правят, когато свърши първенството май месец. Но разберете ме правилно, ние не можем да се противопоставим на Ботев Враца, не можем да се противопоставим на Септември. Мисля, че тия футболисти, които нямат нужда в нашия отбор, няма какво да правят тук. Мисля, че взимахме най-правилното решение да се разделим с тия футболисти. Някои тръгнаха самички, така прецениха. Аз като треньор на този отбор, плюс хората от моя щаб, с които ще се стараем и ще направим всичко, що не е по силите този отбор да запази мястото си в първа професионална лига и до година, дай Боже, да участваме в новия формат на първенството. Да. Тази седмица сме в Русе. Мисля, че времето, което ни предлага, мисля, че имаме идеални условия за водене на тренировъчен процес. Горе изкуственото игрище е готово. Имаме къде да тренираме. За в момента долу тревният терен, мисля, че 2-3 дена ще бъде разчистен. Ще имаме изкуствено и тревно покритие къде да тренираме. Събота ги пускам почивка един ден. Неделя почиват, понеделник започваме новата седмица. Четвъртък играме контрола в правец с отбора на Ботев Враца. Пускам ги почивка петък. Събота пътуваме за Анталия. Имаме 5 контроли, доколкото знам, вие сте запознати и публикувани с това. Прибираме се на 6-ти рейм контрола с Черноморе, влизаме в мачова седмица и да се надяваме, че започваме да трупаме успехи, които са ни жизненно важни. Можа да разбера това, Минахмет тук ли е сега? Минахмет го изпуснахме, да. Минахмет е сигурен футболист. Преотстъпен е от Берое до май месец. Оттам нататък ще се постараем, ако покаже това, което аз го знам като футболист, той беше при мен във Верея. Съм сигурен, че нали, ще ни свърши работа. Се надявам, че мога да сдържим него. Добър футболист. Слав Ковачев остава, да.